Здравейте и добре дошли в, може би, последният ми влог преди да родя едно сладко момиченце. Вече съм официално в 9-ят месец или в края на 36-та гестационна седмица. Обикновено една бременност трае 40 гестационни седмици, ако бебенцето се роди на термина, който е предвиден за него. Но може, разбира се, да се роди по-рано или по-късно, ако се преноси. В очакване сме общо взето в следващите седмици да се случи всичко и имаме готовност. Може би виждате, че съм в нова кухня на ново място. Случиха се много новости покрай нас с Ради през последните 2 месеца при подготовката за появата на бебенцето. Преместихме се в къща, като повече за това може да следите в нашия семейен YouTube канал. Винаги слагам линк долу в описанието под видеото да се абонирате за него, ако ви е интересно повече от нашия личен живот като семейство, какво се случва. А в днешното видео ще ви взема един ден с мен, какво правя общото един ден в 9-я месец. Исках да запиша такъв влог, както казах, преди да родя. Ще ви покажа всички мои хранения, една моя тренировка в 9-я месец, като започвам, разбира се, с първото хранене. Приготвила съм кесадия, много пъти съм ви показвала как се приготвя. Една тортила, 4 цели яйца, като вътре, в момента виждате на екрана, намазах с едно кремасиране, което е с по-високо съдържание на белтъчини. Също сложих авокадо и, разбира се, краставички и доматки, много важно от пазара, за да са с истински вкус на зеленчуци. И за Ради абсолютно същото. Като цяло всичко е днес ще ви покажа. Ради също го яде, защото правя и допълнително за него, само че и червен боб. Той много обича червен боб, а на мен, честно казвам, малко ми става гадно червения боб в последните седмици. И стига съм говорила, да ходим да хапваме. Чест е за мен да присъствам в този, може би, последен влог на Ива, преди да роди. Последен влог, как звучи? Не, че съм била много активна по време на бременността в този канал, но пък мисля, че бяхме активни в семейния канал. Не може на всяка да се огре. Не може, мисля, че и в Инстаграм успях да съм активна, като предстои още съдържание. Може да ме последвате в Инстаграм, ако не сте. Там да качвам още неща, свързани с бременността. Периода след това с възстановяването. Да, ти в Инстаграм си доста по-активна, така че наистина хората, които се интересуват повече от това, което правиш. Иска ми се да огрея навсякъде, ама... Няма как, всичко е свързано с доста време. Твоя канал също. Да, нека да не се оплакваме, в страхотен сезон от живота ни сме, очакваме нашето момиче. Готови сме за нея, бих казал. Поне аз така се чувствам. Ти? Готов да я вземеш така в ръцете си или по-скоро готов от към цялата подготовка с неща, продукти и така нататък? Е, цялостно. Цялостно всичко. Ние днес по-късно ще снимаме видео, в което ще покажем придобивките за бебето, защото вече сме купили, кажи речи... Всичко. Всичко, да. Да, мисля. И останаха някакви дребни неща, които като козметика трябва да се добавят в последствие, но... Да. Абе, общо взето всичко големите сме купили неща, всичко. Големите неща, само че това видео ще го чуем в семейният канал, днес по-късно ще го снимаме, да. Само че за другия канал, така че както Ива каза, последвайте тези от вас, на които ви е интересно, предполагам повече жени, да. Така ли ще гледат повече жените в този канал, отидете в семейния и вижте това видео, всяка сутрин Ива прави кесадийка. Е, как ако, всяка сутрин? Ако не са свършили тортилите. Много е вкусно да се направи абсолютно същото. Само че си представете да не е като омлет, ами да са бъркани яйца върху една филийка хляб, но пак да се намажа с това кремасиране, авокадо и горе яйцето бъркано. Много вкусно. Много вкусно става. Направо е за някой брънч това. С това кремасиране е много. Ей, забравяй да кажа, ако имате шарена сол в комбинация с това кремасиране и авокадо, много вкусно. След закуска си приемам витамините за деня, аз и в предния, последния влог в канал ми. Ви показах същите неща, само мисля, че магнезия е нещо ново. Билковата кръв, сутрин и вечер, преди или след хранене, понякога път преди и понякога път след, зависи как се сетя. Витамините за бремени, Ради каза, че им направи голяма реклама на Новалак, но просто от самото начало си пия тях, но все още получавам въпроси, защо съм избрала тях. Няма нещо конкретно. Има и други марки, които най-вероятно са със същите хранителни вещества, същите витамини и минерали вътре. И разтвори магнези. Този е на... Ще фокусира ли? Е така... Ами, май... Да, ето. Този е на диаспорал. Магнезия. Акушерката ми каза този да взема, защото последните 2 месеца така повече се засилиха крампите през нощта и съм се събуждала 2 или 3 пъти от брутални крампи, затова увеличихме така дозата на магнезия.
И това е. Не се сещам за друго, което да взимам. Тук ще се задавя с билкова кръв. Току-що приключихме с записването на видеото за нашия семейен канал. Всички продукти за нашето бебе, така че ако ви е интересно да го гледате, може да отидете в нашия семейен канал, Ростини Ива Кузманови. Аз често казвам, малко се изморих и огладняк вече, докато изговоря всичко. Айде да ядем. Айде сега да ходим да приготвим обяд. Ще обядваме стандартното бодибилдърско хапване, пилешко с рис и салата. Като заради ще сложа пилешко филе, за мен една пържола от Бут. Ще използвам ерфраера, доста неудобно. Това трябва по-малко количество. Слагам една хартия за печене, защото не искам всеки път да мия. Настройвам ерфраера на чикен. 200 градуса за 20 минути го пускам. Обаче след това ще изваря пилешкото филе, защото на него му е необходимо по-малко. Или поне на мен така ми харесва пържолата да е по-изпечена. И просто ще пусна колко пускахме. Още 5 минутки отгоре. Да, нещо още 5 минутки, за да се доизпече пържолата от Бут. 100 грама ориз слагам да се вари в суров състояние, 60 грама за Ради, 40 за мен. Обяда е готов. Сега слагам и салатка. Обща салата съм направила с домати, краставици, чушка, червена чушка и царвичка. Тате! Сега ще хапна плодове. Може ли да ги покажеш, Ради, така по-наблизо? Това е една праскова, съм си нарязала с диня. Тази диня е много вкусна, защото е с по-малко семки или почти без семки. Ти искаш ли? Бих пробвал малко. Не праскова. Сега лятото много ми се ядат плодове. Много лесно, Ради може да потвърди, ми се издува корема, когато примерно седем да ядем. Уж съм гладна, обаче хапвам малко. И след това съм се наяла и казвам, о, не мога повече. А пък неща, които преди да бъда временна, съм ги изяждала като нищо. Порции, храна. Ще обработим едно рекламно видео. И повече спим. Аз се изморих. Така като хапнеш. Да, отделно, нали, че снимах някакви неща по-рано, ама така като хапнеш след обед и ти се приспива. Сега ще го обработим. Аз ще го довърша като обработка на телефона. За да може малко храната да ни слегне и после отиваме на фитнес. Мале, виж. Тате. Какво става там вътре? Преди да отидем да тренираме във фитнеса, сега ще запиша едно видео за моят Instagram профил с помощта на ето тази топка за упражнения на Jim Beam. Видеото ще представлява упражнения, които са подходящи за подготовка за естествено раждане с помощта на тази топка. В сайта на Jim Beam, освен огромен асортимент от хранителни добавки и хранителни продукти за готвене, за хапване, ще откриете и огромно разнообразие от продукти, подходящи като тази топка за направата на домашни тренировки, така че ви препоръчвам да разгледате цялото разнообразие, което предлага. Линк към сайта на Jim Beam има долу в описанието под видеото. Като знаете, при поръчка може да използвате нашия промокод Кузманови5, който ви носи отстъпка и, разбира се, подкрепте това, което аз, което Ради, което ние като семейство правим. Отиваме на фитнес. Между другото, предпочитам да шофирам. Знам, че и тук има доста спорни мнения за това в 9 месец дали е окей да се шофира, нали заради някакви стресови ситуации и прочие. Обаче, често казвам, когато Ради кара през по-голяма част от времето, имам чувство, че забравя, че съм бременна. И просто, нали, дава газ на моменти, където аз не бих дала. И просто така си преценям скоростта и ми е по-окей, винаги чувам. Не просто го усещаш различно, като си зад вулана. Това ще чак да кажа, че... Не, че карам невнимателно, напротив. Някой път влизаш, просто си по-чувствена си. Да, имаш много претенции. И в на шофьорското място, да, си прав, че по-добре се усеща. Така че... Почитам аз. Еми да, айде, аз се фазвам. Айде. Аз се почивам. Време за последната ми тренировка за седмицата. Днес е събота и това е третата ми тренировка подред за седмицата. Като както съм влязла в деветият месец, аз си казах, че искам да правя минимум 3 тренировки за седмица и максимум 4, т.е. в зависимост от това как се чувствам. През бременността направих различни тренировъчни блокове, един от които беше за хипертрофия. Бях ги споделила в предходното видео, също и в Instagram
неведнъж съм споделяла, че брат ми беше опора, ми е опора през целия период на бременността, както и преди това в тренировките, и ме напътстваше, създаваше блоковете за мен, въобще като имах въпроси се обръщах към него и мисля, че успяхме да постигнем едно добро поддържане на нивото, което вече сме изградили, в случая на мускулна маса, това да не кача толкова много килограми и да остана активна, защото по време на бременност идеята не е ти да си надграждаш формата или да гониш някакви резултати според мен, в смисъл да дигаш много тежести и всичко, което може би в главата на хората, като те видят, че тренираш бременна е добре сега, за какво го прави, защо не си почива. Когато е начин на живот, в случая при мен вече 7 години тренирам с тежести, то е навик и ти се чувстваш по-добре, ако отидеш и направиш тренировка, дори тя да не е била с толкова грандиозни тежести, дори да не е била по най-добрия начин, но просто да отидеш в залата и да тренираш. Така че аз на първо място, да кажа, съм се консултирала с моята акушерка и тя е позволила тези тренировки предвид бременността ми, че е лека, че всичко е нормално и аз, разбира се, съм много благодарна, че имам такава бременност. Първа бременност, макар че всичко е някакси в незнание, особено първите месеци, докато така влизах в залата, нали, притеснявах се повече, кое е окей, не знаех къде е границата, не че сега знам, макар че вече доста повече мога да се впускам в някакви упражнения, които първите месеци не се впусках. Може би при втората бременност, някой ден, ще споделям повече съдържание, свързано с тренировките с тежести, просто защото вече ще имам една бременност зад гърба си, прекарана в тренировки и просто ще мога да споделя повече опит. Та на първо място не съм спряла с тренировките с тежести, защото това ми позволява, защото съм изградила навици и ме кара да се чувствам по-добре, отколкото ако спра да тренирам. Също така е добре да продължите да спортувате, ако имате тази възможност по време на бременност, да поддържате формата, която вече сте изградили. Нали, това говорим сега, ако вие сте тренирали и преди бременността, т.е. имате стаж, било то в фитнеса или в друг спорт. Цялото на тренировките по време на бременността бих казала, че от началото до сега, вече към края, стават по-добре. Т.е. в началото, когато е и по-рисков периода, нали, съответно трябва да се внимава повече, нали, плода да не се отлепи и така нататък. Подхождах и доста по-плахо към тежестите, докато вече след петия месец бих казала, дори след четвъртия, но петия, така да кажем, вече като влязох в петия месец, бях доста по-смела да влизам в залата, да вдигам тежести и още да правя нещата, които и преди това правих. Най-много ми хареса тренировъчния блок за хипертрофия, този, който и последно правех. А в случая при него имах 3 тренировки в седмицата, като повторенията са били от 8 до 12 на повечето упражнения или от 10 до 15. Почивките са били около минута, минута и половина и на някои упражнения са били по 3 минути в блока за хипертрофия. Малко преди да вляза в 9-я месец, може би седмицата преди това, говорих с брат ми и просто му казах, че усещам, че се чувствам сега по-добре, цялостно в 9-я месец. Ако във фитнеса отивам и съм с нагласата, че ще тренирам на усет. Какво значи това? Ами, просто днес, например, ако днес е понеделник, нали, първата тренировка за седмицата, отивам и казвам, днес се чувствам супер да направя тренировка за горна част и правя упражненията, които са ми познати, които съм ги правила, но не се вглъбявам толкова много дали сега тежестта слагам повече на следващата серия, дали направих точно толкова повторения, колкото трябваше, да не следвам стриктно конкретен тренировъчен блок. И това, което правя последната седмица, в която официално съм в 9-я месец, е, че направих 3 тренировки, в случая сега това ми е третата тренировка и съм започнала. Първо направих за горна част, една тренировка за долна част и сега тази тренировка, която ще ви покажа, мисля да бъде за цяло тяло. Почивките също са на усет, предимно между минута и половина, две максимум. Първото упражнение, което ще направя е български клек. В случая едностранно държа дъмбела. Първо правя с ляв крак и държа с лява ръка, след това прехвърлям, или почивам малко, прехвърлям на десен крак и дясна ръка. Това упражнение го правя от началото на бременността. Много ми харесва. Преди го правих малко по-наведена, защото колкото по-изнесено напред тежестта на тялото, в случая сега ще ви покажа, колкото по-изнесено напред е, нали, по този начин, толкова повече упражнението се натоварва глутеуса. Обаче сега, понеже
коремчето малко повече, вече ми е по-голямо коремчето, ми е по-комфортно, ако не се навеждам чак толкова напред и го правя малко по-изправено и така изглежда. Разбира се, като казах на усет тренировки, това не означава, че не броя никакви повторения, защото все пак трябва на страна да правя еднакви повторения, разбира се. Обикновено са между 8 до 12. Например, сега ще направя 10 с този крак и съответно 10 с другия. Изпълнявам упражнението боса, защото така ми е по-удобно и ви препоръчвам вие също да го изпълнявате. Боси, като също и други упражнения, като румънска тяга, клек. Ако нямате обувки, които да са с плоска подметка, ги изпълнявайте боси, защото в случая тези маратонки не са подходящи за изпълнение на подобни упражнения. Това е като майк тъп, само че за YouTube. По-дълъг майк тъп. Ако не сте гледали и не знаете какво е майк тъп, може да посетите Instagram профила ми. Имам няколко по време на бременността и преди това. Бебето много обича да тренираме, защото когато тренирам е спокойна и спи, предполагам, докато ако спра, седна примерно да почивам за по-дълго и почва да рита. После като стана и пак почва да тренирам, пак заспива. Ето сега се разрита. Мале, мале. Ой. Следващото упражнение е сумо клек с дъмбел. Отново упражнение, което много харесвам и правя от началото на бременността. Защото тук при този сумо клек тежестта е отпред, т.е. не е отзад или не е като при преден клек да сложим лост тук или отзад, както казах. Ами взимам един дъмбел и го държа отпред, като в случая ръцете ми минават между корема, всъщност не между корема, страни от корема. И това, което правя, е малко по-широк разкрач от нивото на раменете, ходилата са ми разтворени, поемам въздух и клякам. Както виждате, коремчето не се удря никъде. И е много яко това упражнение. В цялата долна част се усеща натоварване и яко пъмп. Направих преди малко една серия, мислих си, че Ради е включил камерата, понеже минаваше и му викам, я вижда ли е добре този ъгъл, за да се виждам хем на екрана, хем в огледалото, в смисъл, да. И го питам и очаквам, че той е пуснал да записва. И изговорих сумата и неща и сега видях, че не е снимало и сега наново ще направя серията. Така или иначе ще направя общо 3, това е третата последна. Между 10-15 повторения. Ще опитам да кажа почти всичко, което си спомням, че казах. Но сега използвам за тези 3 серии 12,5 кг от дъмбел. Най-много на това упражнение съм правила с 17,5 кг дъмбел. Слушам тялото си, в случая днес чувствам малко по-изморена, затова съм взела тази тежест. Ако се чувствам по-енергична в залата, зависи, разбира се, и по кое време тренирам, не стана малко по-късно от планираното да дойдем в залата, затова съответно нивата ми на енергия са по-ниски, но ако се чувствам по-енергично, взимам по-голяма тежест. Важно е да слушаме тялото си, защото това е едно от най-ключовите неща. То не само по време на бременност, ами в други ситуации в живота ни. Айде, let's go! Когато пускам, избутвам с краката и в горна позиция стягам дупето. Не вкарвам кръста по никакъв начин, нали, да се огъвам така напред или пък да дигаме така и прегърбена и да ме заболи. Ами, клякам хубаво дълбоко, бутам с краката и с дупето и стягам дупето в горна позиция. И как сядаш да си починеш след серията? Запомнете, винаги е по-важно да оправите формата на изпълнение на упражненията, отколкото да правите с по-голяма тежест. Тоест, не е от значение чак толкова дали ще направите с, например, сега при това упражнение 12,5 кг дъмбел или 20 кг дъмбел, ако формата е развалена и не го правите ефективно. Намаляйте тежестта, оправете формата на изпълнение при всички упражнения и тогава вече прогресирайте. Цункай, бебето! Ей, hey, мами. Целука между сериите. За презареждане. Да, бебенца. Следващото упражнение, може би последно за долна част, което ще направя, е glute kickbacks.
за дупе, леко наведен напред. Харесва ми така да имам опора. Е тук да се придържам. Добре. По-добре от лежане на дивана. Започвам с упражненията за горна част, започвам с класиката в жанра горен скрипец. Да ви покажа тази гърбина, каква е здрава. Следващото упражнение е придърпване на долен скрипец с две ръце, с акцент латисимус. Малко по-наведено напред. И ръцете по-близо до тялото. Предпоследно упражнение, странично рамо, lateral raises. Правя го с 4 кг дъмбели. И последно упражнение за днес, трицепс с въже. Обичам го това упъра. И сега ще направя един ползинг като доброто старо време, само че единствената разлика е 9 месечния ми корем. Ето как изглежда коремчето. Вижте, че е сладичко. Не е чак толкова голямо, не е и малко. Ще видим какво бебче ще излезе оттам. Килограмите, с които съм нагоре, са 8,5, почти 9 кг. Стартирах бременността на 57,5, а пък вече съм 66 кг или малко над 66 кг. Ето как изглежда отпред. Общо взето, положението не е толкова зле, за което много се радвам. Ето и отзад. Естествено, по тялото има някакви несъвършенства, които не ми харесват, като например, че се е появил повече целулит, появиха ми се немалко нови стрии на дупето. За щастие нямам на корема стрии. Много искам да нямам до финала стрии на корема. Мажа се така усърдно, сутрин и вечер, някой път и по повече от два пъти на ден, ако прекарам повече време в къщи. Но дупенцето явно е пораснало и съответно е по-склонно да се разцепва, да се появяват нови стрии там. Съответно сега тези стрии са по-червени, видими са, но когато избледнеят и хванат тен следващото лято, вярвам, че няма да има кой знае каква разлика. Ела да направим един така ползинг заедно, като едно време. Не сме чак толкова нацепени като едно време. Говори за себе си, аз имам бебе. Викаш на тебе тя постоянно. Айде. Имам бицепс че. Айде така двамата. Чакай, не може да се сместиме. Еми, сега сме много големи. Айде бе, три. Е. И за бебето? Да. Пецелки за бебето. Да, как ще? Само една за мама. И как са 9 кила почти нагоре? Много добре, само на коремче и малко на дупенце. Интересно е, че виж, тук има малко по-очки, повече ръде. Ще си правим барбекю за вечеря. Вечеря е малко честно. Най-накрая стигна до този звук. Малко тиквичка, чушка, лукче. Лукчето става много хубаво. От тога не е супер. Най-накрая сме готови с барбекюто. На Ради му отне може би час и половина да приготви всичко. И това си говорихме, че е много яко да имаш барбекю, да имаш двор. Просто със сигурност не е за всеки ден, защото става по-бавно. Но затова направихме по-голямо количество. Вижте, тази огромна... Това. Доста ме сцена. Да, това за двама, нали, човека е доста, така че и утре, и за другите ми се чувствам. То се виждат само хляба и тортила там, а отдолу е пълно с месо. Пълно е с месо, има и зеленчуци, нали, които ви показахме. Има пържолки от бут, аз мисля сега да хапна едно филенце и пържолка от бут ще пробвам. Също съм направила тази салата за двамата. Так, сега ще отворим. Същата, почти същата като тази на обяд, която ви показах. И това е хапването. Отново семпо. Здравословно, доколкото е възможно. Нямаме десерт в хладилника. Някое плодче. Някое плодче, да, пак може да хапнем. И така, ами това беше един ден с мен в
Ой, 9 месец. Надявам се влогът да ви е бил интересен, да ви е бил полезен, може би. Ако е така, не забравяйте да цъкнете палец нагоре, да се абонирате за канала ми с камбанка за известия при следващите видеа и също всички други полезни линкове, социални мрежи, които използвам като Instagram, семейния ни канал, всичко е долу в описанието под видеото и ще се радвам да ни последвате и в останалите социални мрежи. А сега да хапваме и ще се видим скоро. Може би вече те съм родила. Не може би, мисля, че си. Най-вероятно. Да. Але! Удара от това.